нещо, с което може би ще се сблъскате, това е изготвяне на проекта бюджета за годината ви. Защо се налага да се изготви проекта бюджета? Защото е много по-лесно да се борави с пари, когато имаме ясно изразена рамка, в която ще се движим и да не се получават изненади от типа разходите надминават приходите. По управление на финансите, общо взето това ще правите през цялата година във вашия клуб. Това е едно от основните ви задължения. Събиране на членски внос, това също ще ви съпътства през цялата ротарианска година. Ще събирате членски внос и ще напомните на хората, когато, всъщност на секретарите им казаха, че те ще напомнят, ама и вие напомнят. По-добре, двама отговорите. Отчет за финансовото състояние на клуба е най-добре да правите на всяка или на почти всяка редовна среща на клуба, защото по този начин хората ще знаят техните финанси как се управляват и какво е състоянието на касата и какво може да се позволява клуба. Като ученици не можете да работите сами. Не можете да работите по никакъв начин еднолично и трябва да се съгласувате с всички членове на борда, различните комисии на клуба. Във вашия мандат също влиза и подготовката на следващия ковчежник. Ако настоящият ковчежник на клуба ви още не е започнал да подготвя вас, то е време да му напомните. Това ще е и ваше задължение към следващия ковчежник. Вие ще трябва да го подготвите за мандата. Имате лист? Има някой, който няма къде да записа. Може би това ни научи членство. Предполагам, повечето от вас знаят тази песничка. Обаче, за да можете да си я наникнете или най-добре да я пеете на някакви гласа, общо взето ще трябва да свършите някакво неща или общо взето тук ще ви представим как да се подготвите за своя мандат. Първо, след заедно с настоящия ковчежник, хората е отговорност. Както Криси каза точно преди малко, освен това, че ние в момента ви представяме какви са вашите отговорности на този панел, настоящия ковчежник е човек, който е човека с опита, който вече е преминал през това, което вие първа ще трябва да правите в клуба и както се казва, там където вие отивате, то там се връща. Така че той може да даде най-точно представа за това къде са подводните камъни, къде ще ви бъде по-трудно, къде е по-лесно, как да се справяте по-лесно с нещата. Заедно с Селектборда определете как ще протече съвместната ви работа. Освен да изготвите проекто бюджет, който беше миналия слайд, за Селектборда ще трябва най-общо казвам да се разберете как ще ви протичат отношенията. Например, точно с това. Например, кой би напомнял за това постоянно за събирането на членския внос, защото това е нещо много важно да се събира своевременно. Например, дали ще сте вие или ще е секретаря или пък и двамата. Това е много важно да го знаете, за да не се получават някакви конфликти по време на среща или през самата година, когато ще срещнете още в началото на годината с Селектборда си, който предполагам, че в другата зала се обяснява на президентите в момента. Вие ще имате възможността да уточните всякакви детайли и всякакви въпроси, които имате помежду си. Погрижете се за прехвърлянето на отчетните документи и на клуба. Сега, за да бъде най-добра връзката между вас и предишния ковчежник, естествено няма как той да ви предаде цялата информация само в устен вид. Тоест той не може да ви изговори, че което се е случило. Най-добре ще, когато той ви прехвърли тези отчетни документи, вие ще можете да видите сами как точно се е случило, кога е имало проблеми и просто сами за себе си направите някаква представа за това какво ви очаква. На вас най-вероятно няма да ви се наложи да направите 100, 200 или 300 милиона, но се доближите максимално до тази сума. Има няколко съвета от наша страна. Първо, както каза Ради, посъветвайте с настоящия ковчежник на клуба. Той има безценен опит, който на вас може би е много полезен и извлечете максималното от него. Съгласувайте проект бюджета с Селектборда на клуба. Това няма какво да коментираме вече. Казах ви, вие не сте хората, които еднолично ще взимат решение за финансите на клуба. Селектборда са хората, с които вие ще работите и трябва да съгласувате всяка една стъпка при оползотворяването на средствата на клуба. Вземете предвид приходите и разходите от настоящата година. Предполагам, че за един проект бюджет на вас ще ви е много трудно в една таблица просто да седнете и да напишете даден разход и дадена стойност срещу него и после да ги заберете. Това няма как да стане, затова погледнете в счетоводните документи на клуба ви. Ако имате от повече години назад, супер, ако не и от последната ще ви е
полезно и така съгласувайте го с тях. Удовлетворете максимално остатъците от привършващата година. Не гледайте на остатъците като на остатък. Защото когато гледаме на остатъците като остатък, ние най-често разхищаваме средства. Удовлетворете ги максимално, адекватно и рационално за разни дейности на клуба. Така. За да бъде всичко наред, вие трябва да се грижите достатъчно отговорно за приходите, разходите и документацията, която и, нали, следва след всеки един приход, разход и така нататък. Относно приходите, това е една много добра стратегия за разделянето им и това е в две каси. Първата каса е от членски внос. Членски внос, общо взето, се служи за удовлетворяването на административните нужди на клуба ви. Включва, примерно, канцеларски материали, разни значки, които ще поръчвате и така нататък. От дейностите на клуба, това е касата, която вие ще събирате пари от проекти на клуба. От тази каса е най-добре да взимате, когато ще правите следващ проект. И когато тя се изчерпа, да използвате тогава касата от членския внос. От спонсори това е много важен приход, който, нали, не е чак толкова често срещан в Интеракт, но се случва. Когато имате даден проект и някой спонсор хареса този проект и ви даде нужната сума. Трябва да се отнесете особено отговорно към тях, защото когато се дават пари, насреща се очаква отговорно отношение към тях и добро счетоводяване за дадените разходи. Разходи. Дистриктните такси са таксите, които се събират веднъж годишно за всеки един член от клуба. Тези дистриктни такси отиват за разходи на дистриктно ниво. Тоест, ние, дистриктната комисия, както и тази, която ще бъде след нас, да могат да вършат пълноценно задълженията си. Проекти на клуба. По-късно ще ви разкажа за сроковете по дистриктните такси. По проектите на клуба, както вече споменах, това са средства, които отиват като разходи за проектите. За пиар дейността аз много не съм наясно, но пък ради цяла година вече пиар на клуба си по-пълноценно би ви разяснила този вид разходи. Относно разходите за пиар дейност, моят съвет към вас е, предполагам всички знаете, пиар значи реклама. Естествено, най-добрите реклами изискват много средства, но за Интеракт клубовете може би е по-препоръчително да не се изразходват такива излишни средства, т.е. да не се изразходва голяма сума пари точно за пиар дейност. Какво имам предвид? Изберете си, ви се съберете, се обсъдете каква ще ви идеята, когато искате да разпространите даден проект, дадена идея, да съберете повече хора, дали между нас самите или между хора, които нямат нищо общо с организацията и да седете някакъв креативен начин да го направите. В смисъл, сложете всичките си идеи, съберете си може би целият клуб направо да го обсъждате и така хем ще се получи някаква хубава идея, хем ще се спастите от тези пари, които ще ви трябват за нещо по-важно, като например да изготвите структурата на даден проект и не можете да го осъществите. Сега, пиар дейността, първо може да ви кажа, може би с две думи ви съветвам да я практикувате, в смисъл да има средства, т.е. вие като ковчежник да съветвате вашия борд да се прави това нещо, обаче в някакви рамки. Т.е. вие трябва да си поставите сами за себе си, може би, както каза Крис, когато изготвите проекта бюджета си, може би оставете някаква графа, която ще е свързана с това и се придържате към това да не я превишавате, за да може да не изпадате в някакви огромни разходи или така нататък. А в крайна сметка една добра реклама може да се направи и без пари, както ви казвам. Фокусирайте се върху проектите и тя рекламата ще дойде сама, когато проекта ви свърши. Административните разходи са тези, които неизменно съпътстват клуба му през целия му живот, ако така може да се каже. Административните разходи това са разните канцеларски материали и значките, членските значки, които това всички ви имате, и значките за борда, за секретар, отчет и така нататък.
Всички разходи се съгласуват с борда на клуба, това го казвам за трети път и ще го повторя може би още няколко пъти, за да го запомните. Вие нямате право сами да вземете решение за финансите на клуба. Разходите и приходите съответно се осчетоводяват. Документацията много добър начин за структуриране на вашите разходи и приходи са електронните таблици, Excel или Google Docs или двете, ако искате да ги споделите с останалите членове на борда. Писвайте ги подробно, за да няма после нали, в касата липсват пари или в касата има повече пари, което не е лошо принципно, но явно ви липсват някои разходи. Давайте квитанция срещу всички плащания на клуба ви, на членовете на клуба ви. Тоест, когато някой ви даде членски внос, вие му издавате квитанция, за да може тази квитанция по-късно да бъде да може да се оповете на нея, когато човека дойде при вас и ви каже аз дадох 10 лева, не 5. Това трябва да се случи, когато вие давате квитанцията. Ако той види нередно звук, не тогава да го обсъдите. Квитанциите са много добър начин за предотвратяване на конфликти. Хората обичат да знаят къде отиват разходите, къде отиват парите им и за това нека да има яснота и прозрачност за разходите на клуба и състоянието на касата. Пожелавам ви тази песничка, ти ужасно закъсня да не я пеете често, но със сигурност ще се налага. Има разни срокове около събирането на различните такси. Първото това са месечните такси или членски внос. Казвам месечните, защото това опитно е установена най-добрата форма за събиране на членски внос. Защо? Защото когато имате месечна такса, вие имате някаква малка сума обикновена, която за хората обикновено не е проблем. Но когато таксата се събират на 6 месеца или на 3 месеца или на друг по-дълъг период, се насъбират големи суми, за които за тракторите могат да са непосилни. Така че моят съвет е да обсъдите с електорда, ако начина на плащане във вашия клуб не е месечен, да стане такъв. Заплащане на стрикните такси в срок. Тук мога много да ви говоря, но в най-общи линии ще имате поставени два срока най-вероятно през годината, което не значи, че вие не трябва през цялата година да покривате отговорно стрикните такси за всички новоприети членове. Тоест към 30 юни на следващата година вие да сте изчистили абсолютно всички дистрикни такси за вашия клуб. Първият срок, който ще ви се постави, е след началото на учебната година. В крайна сметка за нас ротарианската година започва малко по-късно на Ротаракт и Ротари, защото с учебната година, не е официално, просто така се случва, че лятото сме на море, на планина и така нататък, няма как да се събираме. Започваме да се събираме на 15 септември. В началото на октомври по тази причина се прави асамблея за интеракт. И на тази асамблея, защото преди тази асамблея ще бъде поставен срок, в който вие да заплатите дистрикните такси на настоящите членове на клуба. Поне такава е практиката в момента. Аз не мога да гарантирам, че със следващата дистрикна комисия това ще се практикува, но поне за сега е така и е било така, мисля, че последните години. Тази година дистрикната такса е 5 лева за човек. И така, втори срок е за новите членове. Новите членове е хубаво да са ви изчистени напълно преди 5 семинара, т.е. до година по това време, да са ви напълно изчистени, защото гласовете на клуба ви за дистрикни трак представител са пропорционални на заплатените дистрикни такси. Което обаче не значи, че след минаването на ПЕЦа вие не трябва отговорно да събирате тези пари. За да можете спокойно да се хвалите с това прозвище най-добрата фирма, вие успешно трябва да контактувате, да комуникирате с останалите звена в клуба. И първо ще видим как се работи с президента. Точна формула няма. Защото това е, в крайна сметка, интеракция основава на приятелство и всичко зависи от вашите отношения и от едната и от другата страна. Единственото нещо, което зависи изцяло от вас, това е да сте наясно вие с отговорностите си. И след като мине този ПЕЦ, да се съберете да отидете при президента на клуба си и да му разясните всички ваши задължения, които сте научили тук.
Дори да не е с президента, дори да с целия електорат, пак ще е полезно. Да се съберете и просто да си обсъдите задълженията, за да сте наясно кой какво има да върши. Изгответе адекватен проектобюджет заедно с него, за да може да са вкарани ресурсите на клуба в адекватни рамки. Помагайте с различните административни задачи, така да се подмажат малко президента. Много, че имате съвместна работа и с секретаря, защото аз мога така да нарека, секретаря е тясната ръка на президента. Сега, както вече ви казахме, въпросът с това, кой от двамата, например, трябва да напомня на членовете, че не са се платили членския внос. Това до голяма степен зависи от това, точно вие как се разберете във вашия клуб, защото всеки клуб е лимит автономен и отношенията в самия си клуб се зависят до някаква степен до самите вас. Така че много важно вие да се разберете с секретаря по тези въпроси, за това кой ще уведомява членовете, защото в крайна сметка секретаря има изключително много отговорности. Сега не знам от вас дали са били изобщо на панела за секретари, но и там споменаха също. Добре, радвам се. И секретарят, тъй като има изключително много отговорности, естествено, че трябва да вие като такъв човек, който е най-много компетентен в всичките приходи и разходи на клуба, вие да го уведомявате за тези неща. Например, да го уведомявате, когато членове не заплащат членския си внос в срок. Секретаря води документацията на целия клуб. Вие като ковчежник, естествено, както вече Крис каза, ще водите също доста такава относно парите. Но за да има цялостна картина на това, какво се случва в целия клуб, естествено секретарят трябва да бъде много ясно какво се случва и с парите, защото няма как да избягаме от тях, малко или много. Да отчитате всички приходи, естествено, както всички членове на клуба ще се отчитат пред вас за това, за какво са похарчили дадена сума, естествено с касова бележка, касов бон или така нататък, което е абсолютно задължително. Така и вие трябва да се отчитате, естествено, не само на секретаря, на целия електорат, но секретаря ще бъде този, както се усеща, който ще го впише в протокол или дадена книга, или там, където се записват. Съвместна работа с клубните комисии. Наясно съм, че не всички от вас имат в клуба си комисии, казвам от личен опит. Това ще ви кажа, че работата с клубните комисии е до голяма степен както работата с комисиите по проектите. Това поне предполагам, че го правите, когато има даден проект. Нали, там си има хора, които ще говорят за него, тук ще ви кажа след малко. Това, което вие трябва да направите с тези клубни комисии, е общо взето каквото правите с целия клуб, само че с тяхната групичка. Тоест да им помагате, когато изготвят бюджетите си, защото те няма да са били на тази лекция, няма да се чули тези неща. И окей, всеки си мисли, че може да борави с пари, но всъщност мисля, че не е така. Да искате отчитане на всичките има разходи с нужните документи, това е точно задължително да ви се отчитат, за да си правите вие общата схема на таблиците и да им давате съвети, когато подготвят дейности, свързани с събиране на средства. В крайна сметка, ако виждате, че те се справят и без вас, нямат нужда толкова от вашата помощ, най-доброто, което може да направите, да им дадете съвет. Ако виждате, че има някакъв по-добър вариант за изпълнение на дадена дейност, вие сте човек, който ще им каже, дайте сега, че е пари, не да ни влагаме тук, където ще направим това, ще ни бъде по-ефтино или ще ни бъде по-добре. Така че тази отговорност лежи на ваше рамене. Освен клубни комисии, в клуба ви, предполагам, всъщност има ли хора, които са в клуб, където всеки проект няма комисия? Добре, тук няма така ли в Ковчежници? Добре, значи във всеки проект... Нали разбирате какво е? Във всеки проект трябва да има ограничена, не трябва, но такава е практиката, да има ограничен брой хора, които да се занимават с най-малките подробности около изпълнението на дадени проект. Има ли хора, които не го правят това? Не. Добре. Значи разбирате за какво става въпрос. Много често обаче тази ограничена група хора не са много рационални относно взимането на решенията за финансите. Вие сте тези, които трябва да следите това да се случва. Тоест това да се случва. Помогнете им в разпределението на финансите още при изготвянето на проекта бюджета. Когато един проект се изготвя, трябва задължително да има един бюджет накрая, който пак казвам, да ви вкара в някакви рамки, около които вие трябва да се движите, за да не се получават преразходи.
по този начин най-лесно ще предотвратите изпадането на клуба ви в задължение. Последно, но не на последно място, бюджетът пред клуба. Така, първо, изяснете проекта бюджета на клуба. След като сте се срещнали в началото на годината с целия електрборд и сте обсъдили не само бюджета на тази среща, ще се обсъдят много други неща, включително този бюджет. Вие след това вашата задача да го представите на клубовете си, за да могат да имате представа за това какви идеи имате и разбира се да добавяте нови и всичко да е наред за цялата следваща година. Правете редовни подробни отчети за състоянието на касата. Както вече ви искаме на най-добре на всяка среща. В смисъл така наистина се избягва едно натрупване на членове, които не са си платили или на ненаписани разходи в книгата или на приходи. Изобщо така ще спестите много протоколи. Защото освен секретарите, общо взето вие ще бъдете хората, които ще пишете най-много също в клуба. Или всъщност ще пишете на компютъра. Направете годишен отчет за разходите и приходите през годината. Така, както в началото на годината ще им представите проекта в бюджета, така и на края на годината ще направите годишен отчет за това какво точно сте направили през тази година. В крайна сметка хората трябва да видят, че сте си свършили работата, а не надяваме се това да се случи. Така че междувременно, след като вие сте си говорили с новия причетник, който ще дойде след вас, можете, например, една от идеите да се срещнете с него, да си говорили с него, двамата само да изготвите този годишен отчет за финала на годината, за да може на 3 страни да кажете край, приключих, всичко е свържено. Това беше моята година. Така, 4 секунди. Не знам за вас какво са 4 секунди точно, но почти съм сигурна, че 4 секунди на края на юни месец тази година, т.е. другата година, ще бъде олицетворението на това колко бързо е минало това ковчежничество от ваша страна. В смисъл такъв, че наистина много бързо минава този мандат. И естествено няма как да избягате от това да подготвите следващия ковчежник. Първо ще го разясните бъдещата му роля в клуба. Както ви казахме на вас в началото на презентацията, другата година вие сте тези, които ще сте в ролята на човека с повече опит. И естествено той ще ходи на 5 семинар, ще слуша лекция подобна на нашата, ще се образова, но за всеки клуб, както казах вече, има супер индивидуални неща, така че вие сте човек, който ще може да му помогне най-добре. В крайна сметка, вие сте в същия клуб. Включете го в изпълнението на вашите задължения. Ето това е много голям плюс. Още преди да е изтекла вашия мандат като ковчежник, най-добре е да още тогава да го включите в някой, например, сега да изготвяте проекта бюджет за даден следващ проект. Викате го, двамата заедно обсъждате кое е добре, кое е зле, заедно с настоящия борд на клуба. Така човек ще може по-лесно да влезе в материята на тази длъжност. За края на рутинната година се опитайте да предадете счетоводните документи на клуба. Да, пак ще го кажа, но всичко се гради на тези документи, защото той, както вие, така и той, няма как да си предадете цялата информация на устно. Наистина ще имате нужда от тях и колкото назад в годините имате такива счетоводни документи, толкова по-добре, защото ще имате една много по-обща картина. Така че, наистина, погрижете се те да бъдат предадени на вашия следващия ковчежник. Така, откъде сега да приключваме, защото много си изморих. Ти си изморим и до практическата част, която е неизменна от нашия панел. Аз ви предлагам два варианта. Да започнем с електронните таблици, изпробването да ви покажа точно каква формула да използвате. И по този начин аз работя, за мен е най-лесно. Вие можете да си намерите естествено вашия начин или с попълването на тези листчета. Какво предлагате ли? Нищо не предлагате ли? Добре с листчета, защо да сме ги извадили? Ако до момента нещо не ми е било ясно, поне според мен, с тази практическа част, която сега ще направим, ми трябва всичко да ви стане ясно. Тоест, ако не знаете какво е квитанция, разходен, касофордър, приходен и така нататък, сега ще разберете, не се притеснявайте. Така, приходният касофордър, който си дал, няма нужда да бъде финансиран, защото има оригинал приходен касофордър и оригинал квитанция, т.е. няма нужда да имате второ копие от него. Така, ще почнем с него. Приходен касов ордер номер, т.е. всички касови ордери трябва да са ви номерирани. Първи, втори, трети и така нататък. Във вашия случай това ще е първи касов ордер, т.е. пишете примерно 001, ако предполагате, че имате трицифрено число касови ордери в края на годината.
или 1, както прецените. До него стои датата. Записвате днешна дата, след наклонената черта. Да. Моля? 9. Организация, тук ще стои името на Интеракт клуба ви. Някъде, ако има проблеми, казвайте. Да се приеме от. Този приходен касов ордер идва, т.е. се издава всеки път, когато някой от членовете на клуба ви дава някакви пари към касата. Т.е. най-често членски внос. Да се приеме от, примерно. Ми дам да си честно. Еми няма какво. Може да си го включа. Няма да си. Надявам се ме чува. Да се приеме от, измислете си име на човек от клуба ви, който ще ви дава членски внос. Членски внос. Мисля, няма нужда. Те ме чуват всички, няма аз. Грамогласен си така. Членски внос и за номера на месеца, например, 10 месец. Каквото сте написали, няма значение. Сумата зависи колко е членски внос на клуба ви. Напишете примерно 5 лева, 3 лева, 4 лева. Словом и го изписвате с думи. При стотинките чертичка, примерно. Вие се подписвате съответно на получил сумата касиер. Еми да. Имаш много място надолу, тук няма нужда да влизаш в квитанцията. Ще го наред сега. Разписвате ли се на получил сумата касиер? Добре. Така, приходния касов ордер. Всеки приходен касов ордер е придружен с квитанция. Тоест, човекът да може да си провери, например, квитанциите, които са събрали, да види за кои месеци е платил и за кои не е. Към приходен касов ордер номер и си записвате номера на касовия ордер до вас. 001 в случая или да. Интеракт клуб, името на клуба ви. На организация. Получена от. И това тук записвате името на члена на клуба ви, който е заплатил дистрикна такса. Не дистрикна такса, членски внос, не. За срещу членски внос. Не знам кой месец записахте, защото аз ви първо ще бъде всеки месец. Сумата, отново същото като на приходния ордер. Отдолу стои датата. Отдолу стои датата и на касиер се разписва. Така. Абсолютно същото трябва да издадете, същия документ трябва да издадете при всяка една внесена дистрикна такса от членовете на клуба. Дистрикна такса. На втората листата няма смисъл да купуваме, пробайте се сами, ако искате. Но за дистрикна такса, например, аз ви давам дистрикна такса, аз от вас очаквам квитанция, че съм заплатил дистрикна такса. И тази част, която пише квитанция, най-ската е дава се на човек, който е... Който е платил? С сценарий. Нека видим сега разходния касов ордер. Разходния касов ордер е всеки път, когато вие от касата давате пари на някой, който е направил разход към, за някаква дейност на клуба.
всеки един разходен касов ордер се издава само, т.е. и заплащане на съответното него се издава само срещу касова бележка. Или някакъв друг счетоводен документ, най-често касова бележка. Най-добре е разходните ви ордери да са химизирани и да се отпечатват. Т.е. да остава копия за вас. И така, сега записваме. Организация, отново си записвате името на клуба. До разходен касов ордер има номер и дата. На номер пак пишете първи. Дата, записвате днешна дата. Да се брои на човек, на който вие давате пари. Име. За адрес може само в град София да пишете, може да пишете. Които не са от София? Които не са от София? Които са от София ще пишат за и това е видът на разхода, който направим. Например, аз съм купил 10 стъклени чаши за проект. И пишем за 10 стъклени чаши. 3 лева записвате с цифри. И след слово ми записвате с думите. В принцип тук има място за 1, 2, 3, 4, 5 подписа. Където се подпишете няма да сбъркате, но на главен счетоводител е най-добре да се подпишете. На главен счетоводител и надолу да забравите просто останалата част от разходите. Общо взето това, аз предлагам сега да напишете един приходен касов ордер сами за дистрикта такса. Къде може да закупим или да вземем тези шоколадки? Тези разходни от всяка една книжарница, която има канцеларски материали, се подава. А ти ковчежните, в смисъл електроковчежните? Аз съм действащ ковчежник на София Балкан към Смарт гимназия София. И до сега всъщност, честно ти кажа, никога не съм използвал. Коректно е да се използва. В крайна сметка всичко свързано с финанси е добре да се учетоводява с такива документи и съответно и от дилер или на когото се плаща е хубаво да има едно документ, че обсегате, че това се случва. Принципно не е голям проблем, защото не сме някаква организация или фирма, в която ще ни набият, ако нямаме разходни ордери или приходни ордери, но е много добре да се случва с такива изчерпвания. По-добре да свикнете, защото, например, ако другите или клубови ви дадат дадена сума, да ви спонсорирате някой проект, те естествено, че ще искат да видят някакъв документ, който предполага, че вие сте използвали парите за това, за което сте си ги поискали. Да, не, смисъл, защото просто нашия клуб започна да функционира след миналогодишния пец и никой не знаеше за това. Ние ето научавате. Искате ли да ми направите? Който е готов да казва. Това не се случва. Няма смисъл.
Това е на разходите, защото там няма просто стечение. И тук А тези разходи на мобилност не са за нас. Смисъл не ги даваме на този човек, който е купил нещо, не се оставят за нас и заедно с касовата бележка се запази в касата. Даже аз мисля, че трябва да има един разход на мобилност, човек, който затова ти казвам оптимизирани с касова бележка, просто да штрапаш за това. За COVID. Иначе, по принцип, на човек, който ми даваш пари, не би да това. Има ли още да пишете? Например, какво е първото нещо, което трябва да направите, като се да, какво е първото нещо, което трябва да направите, като се длъжите, когато се опрете на каса? Айде смело и да свърши, че се ви правилно. Без бележки. Трябва да изготвим проект по бюджет. Някакъв проект за бюджет. Да, проект за бюджет и да разгледаме документите за приходите от предишните години приходи разходи. А какво трябва да направите на края на година? Да изготвяме презентацията за приходите и разходите, които сме извършили. А през цялата година? Какво трябва да е членски внос? PR дейността. Няма проблем, няма да се добре. А за какво трябва да съблюдавате много важно да е в срок? Дистрикна такса. Това някакви други въпроси имате ли? Добре, значи само да сравняваме таблиците и ще ви покажем в Google Docs как се е там. Защото вече знаете електронните носители са много по-удобни. Може да прегледаш моята оставка. Аз да ви покажа табличките как се правят. Между другото забелязах, че всички, не всъщност всички, но много голяма част от хората са написали, че това е приходен ордер номер 1. Той преди ми беше 1, значи той ще ви е 2. Човека от София Вулкан, да се казва, не знам това. Да, той не се отбее право. По такъв тип таблица лично работя аз. И искам да ви кажа, че е много удобно. Сега нека си измислим някакви приходи, някакви разходи, които сме направили, за да ги запишем. И да видим как се смята състоянието на касата, без всеки път да смятате някакви изложения за приходи. Членски внос. Членски внос, да кажем. Това ще го коментирам като валута. Така, сега го форматираме като валута. Така, с стотинките само лева. Значи, въвеждаме сега, например, 5 лева на членския внос. 5 лева. До членския внос пред най-добре да стои датата на внасянето. Казахме най-добре да е 5. Членски внос. Така, 5 лева. Състоянието на касата ви съответно, ако е било 0 лева, сега ще стане 5 лева. Така. Тук това квадратче как да си го форматираме.
разплатират. Равно, знаете на Excel как се правят нещата, равно. Давате предната клетка плюс всяка друга намеря плюс намеря. Ела да ми покажеш къде ти плюсовете. Как си странно мислиш? Това не го записвай, моля ти се. Добре, само да ви кажа, ако са време, вижте дистрикна такса, не пишете отстрани месец. Мисля, нали знаете, че дистрикна такса се заплаща еднократно на цялата ротарианска година. Само ни плащате 5 лева, къде сега е 5 лева, а няма да ще стане така. Така че не пишете дистрикна такса, примерно на втори месец, ами дистрикна такса. Достатъчно, че има дата. Така, плюс тази клетка, минус Те направиха пауза. тази клетка. Нали разбирате? Предното за предното състояние на касата, плюс евентуално ако въведете приход, ще е приход да има плюс и евентуално ако е разход, ще сложим с минус. Така, видите сега какво сме направили, 5 лева. Въвеждаме разход, да кажем, дай да стъкаме чашата. Чаши. Добре, малко е награмотно, но не се почитайте, защото ви го малко да напишем долу. Така. На 10. На 10.03.2013. Стъклени чаши сме купили за 3 лева. И вижте сега какво е. Това не съм го форматирал като валута. И аз го видях. Така съм. Добре. Това нещо е така, ще го направя и ще го изтегля долу. Не знаете как се прави това нещо? Има ли някой, който не знае това как да си го направи? Всички знаят. Добре. Тоест, копирал съм формулата от втората клетка за всички останали надолу. Имаме, например, нов приход. Отново е членски внос. Като тук ще си записвате съответно, чий е членски внос, за да можете да си сверите след това данни. 5 лева отново. Сумата в касата ми стана 7 лева. Имам отново членски внос, който отново е 5 лева, на същата дата някой друг ми е дал членски внос и сумата в касата ми стана 12 лева. Схванахте ли идея? Някой, който има въпроси около тази таблица? Или не му се струва практично? Добре. Надявам се да, ако не я използвате специално, не да си намерите вашия начин, по-удобния. За мен, аз така работя с такава таблица и е много удобно, ще ви кажа. Така. Сега минаваме на другото нещо, членския внос, как да следите кой си е платил, какво си е платил и защо си е платил. Име. Например, Ангел Стоян. Ангел Стоян. Той има стари задължения от миналата година, което между другото въобще не е хубаво да се случи, но има такива случаи. Има стари задължения от миналата година, 12 лева. Заплатил е тази в настоящата, вашата година, заплатил е за сега 6 от тях, предстои има да плати още 6. Дистрикна такса дължи 5 лева и заплаща 5 лева. Тоест, той около дистрикната такса се е отчел пред вас. Така. За месец септември той дължи... Старите дистрикната такса най-добре да са ви отделно от всички други. Там ще си гледате, ще ги ръчкате отделно. Така, септември месец има нов членски внос, 3 лева, да кажем. Той не е платил нищо. Октомври месец идва и той вече дължи не 3 лева, а 6 лева. Защото месеца се... Нали, за следващия месец се натрупали още 3 лева. Той ви плаща 3 лева, например 3 лева и му остават още 3 да дължи към месец октомври. Към месец ноември обаче този човек пак ще дължи 6 лева. Ако си заплати всичките 6 лева на куп, декември месец ще дължи отново 3 лева.
за членски внос. И съответно, нататък е ясна работа. Да напишем примерно още един. Така. Стари задължения човека няма, съвестно си е плащал членски внос от миналата година. Тоест не трябва да плаща нищо. Дистриктна такса има 5 лева, обаче не си е платил, т.е. той дължи дистриктна такса. Виждате ли, те се подреждат. Дори за да ви по-удобно, можете да си го форматирате така, че да ви дойде в центъра и да си личи къде е 0 и къде има за доплащане. Ето ви. Виждате ли колко ясно си пуска? Така. За месец септември Христо дължи 3 лева. Обаче Христо решава чисто да си покрие т.е. членския внос за 3 месеца напред. Т.е. той ще ни даде 9 лева тук. Т.е. той тук няма да дължи нищо и тук няма да дължи нищо. Тези 3 месеца правят общо 9 лева. Нали, септември, октомври и ноември. Съответно плаща 0 лева. За декември отново дължи 3 лева и картинката се повтаря. Неясности? Въпроси казвайте си сега, за да може помагаме да се чуят. Проблеми? Имате ли? Няма. Добре. Искам да ви кажа една малко така горе-долу добра стратегия за изчистване на членски внос. Например, започвате учебната година септември месец, т.е. си беше и до началото на новата година, календарна година, т.е. до края на декември месец, гледайте на всичките си членове да са им изчистени задълженията, т.е. да започнат годината на чисто. Това трудно се получава, защото хората, както ви казах, колкото и отговорите да са, винаги гледат да минат между капките да минат, да. Така че ръчкайте ги точно преди декември месец да си изчистят задълженията, дори с електборда можете да измислите някакво, как да го кажа, наказание или... добре, хубаво, да сме добри, например, да ги поощрите, ако си заплатите стриктно. Човек си е плащал, ето казах при практиката от нашия път, човек си е плащал по време на целия първи срок учебен, таксите в